przyłożył do stanu do Kutusa. Jest Petro napisał w Dżowicy. I Łukasz z jakby z księgą. Uczci 6 miesięcy po Chrystu. Człowiek tu czeka i ten, to je wynikiem się stróż, to jest straszny, gaden, nieżelany. Smeszno, nie? Как за толкова малко време хората се променят толкова драстично? И сега, когато стана това, за което винаги си мечтал, да ми ходи на Даскало, аз купне да съм там, да уча, да слушам, да бъда ученик. Странно, чак ми се дорива за моето училище. Аз, който винаги повтарям колко е скапан то, а всъщност не исках да призная колко си го обичам. Той стана моя избор, който аз не оцених и изгубих. Но има ли смисъл да се тъгува за едно изгубено бъдеще? Днес, преглеждайки сърцето си, освен че тъгувам за Даскало, аз осъзнах, че съм щастлив и за нещо друго. Защото преди 6 месеца аз за малко не се простих с целия свят. Малко ми трябваше да умря наистина. Но аз съм жив и това ме кара да съм щастлив. Защото мога отново да говоря, да мисля, да тъгувам, да съм щастлив и благодарен на Господ Исус Христос за това, че ми подари живота. Аз рядко казвам благодаря. Но тук и да го кажа, няма да има нужда от теб. Няма да изразя това, което чувствам, колко много съм благодарен за това, че не съм 2 метра под земята и не съм вече просто спомен. Благодаря ти, Исусе, аз знам, че ти си там. Да, сигурен съм, защото когато бях на ръба, когато докторите бяха безсилни, можеха само да гледат и да се надяват. Ти беше този, който ме хвана за ръката и ме издърпа към живота. Никой не може да ме разбере. Много ще се каже, че съм глупав и се заблуждавам, но не е така. Ти си този, който ме спаси, Исусе. Благодаря. Очевидно, някой има нужда от мен на този свят. И днес, на първият учебен ден, седмица преди рождения ми ден, аз съм щастлив, че съм жив и мога да благодаря на Бога, независимо, че не мога да съм в училище. И отправям една молитва към Исус. Благодаря ти, Господи, че ми даде втори шанс. Молите се за едно. И знам, че ти можеш да го направиш. Молите, дай ми отново да ходя, Господи. Нека да продължим да пеем чудни Исуса. Thank you.
да чуем една част от Божието Слово, което се намира на три различни места. Лука 6 глава, 23 стих, Първо послание към Коринтяни, 3 глава, 8 и 14 стихове и послание към Евреи, 11 глава, 26 стих. Блажени сте, когато ви намразят човеците, когато ви отлъчат от себе си, ви оскърбяват и отхвърлят името ви като лошо заради човешкия син. Възрадвайте се в онзи ден и заиграйте, защото ето, голяма е наградата ви на небесата. Понеже бащите им така постъпваха с пророците. Първо Коринтяни 3 глава, 8-14 стихове. При това, този, който съди и този, който напоява, са равни, обаче всеки според своя труд ще получи своята награда. Този, на когото работата, която е градил, устои, ще получи награда. Послание към Евреи, 11 глава, 26 стих. С вяра Моисей, като разсъди, че укорът за Христос е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше към бъдещата награда. Амин. Бог да благослови своето свято слово за всеки един от нас. Нека да го изслушаме. Господи, Ти представяш чрез своето слово пред нас една прекрасна картина, за един нов свят, за едно ново бъдеще, за една нова земя, за едно ново небе. Неща, които ние не можем да си представим, затова Ти си ни ги дал, описани в Словото, като метафори, като сравнение. Няма думи в човешкият език, който може да изрази това съвършенство и тази невероятност, която отгоре на небето, за която ни призоваваш. Но сега тук ние се сблъскваме с трудности, с проблеми и се борим с греха, борим се с нашето его, с себе си, с последствията, които сме трупали във времето на незнанието, духовното невежество. И затова Ти си единственият, при който можем да се обърнем. Господ Исусе, Ти си този, който дойде за да умре за нашите грехове. Ти си този, който беше изпратен и извърши делото си с спокойство. И на Тебе пеем тези хваления, на Тебе прославяме, защото си чуден, Господ, както пеехме в тази песен. Благодарим Ти за избавлението, което ни даваш, когато се доверим напълно на Тебе. Значи е невероятно Ти да бъдеш Господар на сърцата ни, Ти да ни изпълниш с Твоят мир, Ти да ни дадеш Твоята прошка, да ни освободиш и да знаем, че това е така. И чрез действието на Святия Дух да ни променеш, да ни водиш към това освещение, без което никой няма да види лицето Ти. Благодарим Ти за това видимо дело на Твоя Дух в нас, който поражда, който преобразява, който ни води напред и нагоре. Благодарим Ти, Спасителю. Молим Те за да приемеш нашите благодарствени молитви. За това, че съм дал всичко, което имаме. За това, че съм обсипал с неща, които много хора в този свят нямат. Толкова много гладуват, толкова много са в лишение. Господи, благодарим Ти за изминалите дни. За празниците. За това, че можем да празнуваме една независимост заедно с нашия народ. Не е лошо да имаме такава политическа. Но ние се съмняваме, че тя е възможно. Ние обаче не искаме да бъдем независими от Тебе. Искаме да зависим от Тебе. Искаме да зависим от във всичко, от Твоята свята воля. Затова протегни десницата на благословение към всеки един от нас. И ние промени и ни благослови да излезем насърчени, укрепени, обновени. Приеми тази благодарност, която ние прочетохме и за
Давид, който пострада, до който ти прояви такава милост и благодат. Господи, благодарим ти за неговото свидетелство, за това, че ти не само си го спасил, но си го дал и нов живот, смисъл и цел в този живот. Молим те за последната операция, която предстои, да го благословиш Господи, така че да може той да скача тук пред нас от радост, че е пълно здрав. Молим се за други, които са били в болница и сега се възстановяват. Молим се за цялостно възстановяване на братя, които са между нас и които ги няма. Молим те за тях. Молим се за това, Твоето Слово да преодолява всякакви прегради. Било чрез нашето скромно свидетелство, което може да бъде устно, може да бъде и на дело. Било чрез църквата, като Твое тяло, което да възвестява превъзходството на Христос в този свят, който не те познава в пълнота. Молим те, Господи, благослови делото на църквата си в България, защото този духовен мрак трябва да бъде разпръснат. Молим се с думите, които си ни оставил заедно на канцела, като издигнем гласа си. Който си на небе се свят, името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукава, защото Твоя е царството и силата и славата во веки. Амин. Сега си изпеваме още една песен, която сме пели заедно. Тя е написана от Питер Штрау, който беше дългогодишен председател на Съюза на Евангелските свободни църкви в Германия. И тази авторска песен ние сме пели на немски, когато бяхме на посещение там преди години. Сега ще изпеем заедно, като първият куплет ще изпеем хора. След това отново всички ще изпеем заедно тази песен. Господи, гледам към Теб. Thank you.
Amen. Има ли за нас награди в небето? Това е въпросът. Защо толкова рядко говорим за наградите в небето? Питам се, питам и вас, кога беше последният път, когато сте чули проповед на тази тема или сте чели книга за наградите, които ще получим на небето? Мисля се, че около година и преди около година и половина един англичанин говори на тема за небето. За прекрасните неща, които са там. За нещата, които ще ги има горе тук, за разлика от това, което днес е непознато. Трябва ли по-често да обръщаме поглед нагоре? Но за да не говорим непремерено и така излишно, трябва да се слушаме в това, което Библията ни казва за него. Не е много това, което ни казва. Искане се много по-ясно да беше казвано. Но това, което се казва е в една метафорична форма, защото иначе едва ли бихме си го представили. Още в началото искам да кажа, да изясня, че моята основна цел сега е да покажа, че наградите, които вярващият ще получи на небето, са свързани с Божията милост и благодат, но също така и с покорството и вярността ни пред Бога. Повечето хора вярват, че има някакъв вид живот след смъртта. Статистиката показва, че 2/3 от населението на Земята вярва, че ще има рай или небе. Само 1/3 вярва, че ще има ад. Будистите и хиндуистите вярват в нирвана, което им обещава едно пълно щастие и блаженство чрез потъването в един върховен дух. Северноамериканските индианци вярват, че ще имат едни безкрайни ловни полета горе. Мисулманите вярват, че ще живеят в дворци с сладострастни наслади. Няма така да уточнявам подробностите. Евреите са вярвали в живот след смъртта и че онези, които са били правени, ще бъдат в присъствието на Бога след техния физически край. В Псалом 16 Псалмопевец се казва: няма да оставиш душата ми да изпълниш, ще ми извиш пътя на живота. Пред твоето присъствие има пълнота от радост. Отясно на тебе винаги весели. Християнската концепция за небето е много по-ясна от тази на Стария Завет, защото имаме едно описание, което ни е дадено в книгите Откровение, особено в последните две глави. Там е описано красотата и величието на небето в присъствието на нашия Господ, което един ден ще се разкрие. Да, защото там е място на блаженство и мир. Ние сме оставени на това библейско описание с метафора на един живот, който ще бъде съвършено различен от всичко, което имаме тук на Земята, което не е познато. И ние сме така завладени да разберем нещо повече за това. Макар да ни е дадено със символи, не искаме да знаем малко повече. Господ Исус искаше да разсее един смут, който се занесваше в сърцата на учениците за бъдещето. Бъдещето, което се очертава не толкова розово, той говори за своята смърт, за ужасни неща, които предстоят. Той казва: да не се смущава сърцето ви. Вие вярвайте в Бога, вярвайте в мене. В дома на моя отец има много обиталища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойде и ще ви взема при себе си. Така че където съм аз, да бъдете и вие. Евангелието, Йоан 14 глава, 1 до 3 стих. Исус ни призвава да имаме вяра в Него за небесното жилище след смъртта. Учениците Христови имаха избор. Имаха влияние от тези отрицателни емоции, от страха, от това, което им казва за бъдещето. Или да се доверят на обещанието, което им дава Исус. И той казва да не се смущава в сърцето. Интересно е, че гръцкият глагол за смущава означава
цяло да бъдеш развълнуван или разтревожен от нещо. Използва се същия глагол, когато се говори за раздвижването на водата в капалната Битезда. Там един ангел идваше и развизваше водата и тя ставаше целебна. Но когато се използва да чувства, това означава едно вълнение. Преди това ми изпратихме съпругата на пастор Стойчо Апостолов във вечното жилище отново, преживя този смут в сърцето пред факта на смъртта. Има вълнение, което е различно от всяко трудно емоционално състояние. И точно е, затова е важно да се спрем на обещанието на Исус, за това, което Той ни е приготвил. Сега на второ място бих искал да ви представя някои от най-важните небесни благословения, за които ни говори Библията и които за нас са едни незаслужени дарове, предизвикващи спонтанната ни благодарност. Нашия Господ ни казва, че небето е наш дом. В Откровение 22 глава, 1 стихове, ни показва, че този наш дом ще прилича на Едемската градина, съгласно това описание, защото има там дърво на живот, което ражда плодове, които изцеляват. Има река на живот, с жива вода, всичко ще бъде съвършено. И най-важното, Господ Исус ще бъде слънцето, което ще огрява тази градина. Какво друго ни се казва? Казва ни се, че ще имаме прославени небесни тела, качествено различни от сегашните ни плътски тела. Това каза апостол Павел в 1 Коринтия 15 глава. Ние знаем, че нашето човешкото ни тяло, в което сме сега, е една от най-сложните машини, които някога са измислили. Едно нормално тяло наше съдържа 222 кости, няколко трилиона клетки, 639 мускула, няколко литра кръв, няколко километра нерви, артерии, вени, поне 10 главни органи, които общо представят една уникална комбинация от електрически, химически трансформации и същевременно една безупречна координация. Така че тялото ни е наистина сложна система, която говори за един уникален създател. Тази система би могла да работи вечно, ако не беше грехът, който ограничи и доведе до смъртта. Мойсей казва, че дните на живота ни са естествено 70, където има сила 80 години. По времето на Мойсей, това е било средната продължителност на живота. Днес, поради напредъка на модерните медицински технологии, хората могат да достигнат до 90, дори повече години. Но все пак идва часът на смъртта. Това е последица от нашия грех. И определено за всеки да умре веднъж, казва апостол Павел. Ще се случат много драматични промени в нашето тяло. То ще бъде възкресено от мъртвите. И апостолът ни казва в 1 Коринтия 15, това, че има разлика между небесното слънце, има разлика между луната и звездите. Така както има разлика между тези тела, ще има подобна разлика между нашето сегашно тяло, подвластно на развалата и нашето духовно тяло, което ще бъде един ден. Това ще бъде нещо още по-уникално. Казва ни се също, че ще участваме в едно невероятно хваление и поклонение. Пак в книгата Откровение в 4 глава да си говори за това уникално поклонение. Знаем, че музиката е един универсален език, език, който се среща във всяка една култура, защото извисява емоциите ни и сърцата ни. Един от нашите приоритети в небето ще бъде в това, че ще се покланяме на Бога съвършено. Ще бъдем обединени от еднакъв стил, който всички ще харесваме. Или пък ще има такова разнообразие, което днес няма. Ще приемаме всякакъв вид музика и всякакъв стил, който възвисява и прослава Бога. Поклонението означава да признаеш, че Бог е свят, че Той е справедлив, че Той е суверен, че Той е истин. Не можем да се покланяме на Бога както си искаме, защото Той ни е дал едни
основни закони на духовението. Когато Надав и Авиуд, синове на Арон, пожелаха да принесат неосветен огън на алтара, излезе огън от Господа и ги изгори, казва се в Левит 10 глава. Бог изисква ние да му се покланяме с страхопочитание, почет, защото това е суверенно. Същевременно да изразяваме емоция и радост. И понякога не се струва, че поклонението се измества от Господа на личността, която се покланя. Чух, че има църкви, които привличат хората на поклонение, като раздават лотарийни билети. Други църкви, още по-модерни, обещават безплатни татуировки на хората, които са емблемата на църквата, а подобрата на църква. По същия начин някои са привлечени от един стил музика, който те обичат. Но в небето си казва, че нашата най-висша активност ще бъде хвалението и поклонението на Триединния Бог. И всичко това ще бъде спонтанно и изчистено от всякакви влияния. Казва ни се също, че ще има една специална награда, наречена Венеца на правдата. Второто послание към Тимотей 8 стих. Апостол Павел говори за верният християнин, който ще бъде закичен с този венец на правдата. И вероятно това е било заимствено, тази награда е заимствена от древните олимпийски игри. Пътя свърши, вярата опази. От сега нататък се пази за мен венецът на правдата. Вярата и християнския живот се оприличават на едно тичане. А тези, които пресекат финала, им се дава венец, който е от едни вечно зелени листа. За нас това днес не е особена голяма стойност, но за гърците това е било най-голямата награда. Има едно очевидно противоречие, когато четем за тази награда. Апостол Павел е затворен и предстои неговата екзекуция. Той очаква осъждението от император Нерон, който ще го обяви за виновен. Но той казва, Господ ме обявява за праведен. Заради тази награда аз продължавам с дразновение. Не е ли това знамение за всеки един от нас да продължим с дразновение? И сега на трето място ще говорим за това, че небесните награди са свързани с Божията благодат, свързани са с поклонството и с верността на християнина. Когато разсъждаваме за това какви са мотивите едно Божие дете да бъде покорен на Божия закон, ние най-често казваме, че това е искрената ни благодарност за това, което Господ е извършил за нашето спасение. Как да не сме благодарни? Ние даже го обичаме. И затова трябва да сме поклонни. Това е вярно. И наистина е една основна първостепенна мотивация. Но дали е единственото? Новозаветните писатели ни казват, че не, че не е. За тези, които вярно устояват, гонение Исус казва: Възрадвайте се в този ден и се играйте, защото голяма е наградата ви на небесата. Апостол Павел говори направо. Обаче според всеки според своя труд ще получи своята награда. Този, на когото работата, която е градил, устои, ще получи награда. Автор на Евреи ни напомни, че Моисей е бил мотивиран от наградите. Казва се като разсъди, че укорът за Христос е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше към бъдещата награда. Ясно е, че наградите са представени като мотивация в християнски живот. Защо тогава не слушаме повече за наградите? Аз съм сигурен, че има много отговори на този въпрос, но има поне един. Ние сме били убеждавани, че нашето покорство не е от голямо значение. Правилно ни е казано, че най-важно е Христовото покорство, което на кръста осигури нашето оправдание и че Той съвършено изпълнил закона заради нас.
Затова на нашето поклонство не се отделя особено внимание. Важно е епистолото. Оправданието е централно събитие, а освещението е някакси периферно. Без съмнение, пренебрегването на християнското поклонство се дължи на погрешни мотиви. Някои мислят, че Христос е повече прославен, когато ние омаловажаваме нашето поклонство. Напомня ни се, че нашите добри дела са само една обръсена дреха, както казва Исаия в 64 глава 6. Но тази линия на мислене пропуска да направи разлика между опитите на един вярващ да спази закона и това на обновения вярващ. Никой не може да заслужи спасение или оправдание. Всички отпаднаха от Божия стандарт. Но това не означава, че поклонството на вярващия е безсмислено. Бог може да се удоволства в него, дори да не е съвършено. Ето какво пише Джон Пайпер по този въпрос. Цитирам. Донякога хората говорят лекомислено за всяка човешка праведност, като че ли няма нещо, което да удовлетвори Бога. Те често казват, че нашата праведност е като омърсена дреха. Но, казва той, когато моите синове вършат това, което аз казвам да извършат, и те го направят, аз не наричам тяхното покорство омърсена дреха, дори то да не е съвършено. Нито пък Бог, още повече, че той самия действа във вас това, което е угодно пред него. Той ни нарича своите плодове на духа омърсена дреха. Така, покорството е абсолютно важно, за да се удостоим да вземем някаква награда, която Бог е приготвил за нас. Сега тогава да поговорим малко за покорството, какво представлява процеса на покорство. Ако някой слуша Божието Слово, то тогава покорството се изразява в поне две стъпки. Апостол Павел ни казва, че вярата идва от слушане, а слушането от Божието, от Христовото Слово. Така че имаме две стъпки. Чуване и отвикване. Чуване. Колко ни е трудно да остане фокусиране да слушаме Божието Слово за 20 или 30 минути. А не само да го чуем, но да откликнем. Стари Завет, хората, които чуваха Божието Слово, Божите предупреждения, се казва, че раздираха дрехите си в знак на покаяние. Други, които са чули, които чуваха Божието Слово, казваха: Господи, ето ме, изпрати мене. В Новия Завет те са предавали сърцето си на Господа, осъзнавайки жертвата на кръста и са приемали Неговия призив да го следват в уверено служение. Това е ако слушаме Божието Слово. А какво значи да се покоряваме, когато четем пък Божието Слово? Покорството може да се изрази тогава в четири стъпки. Наблюдение. Аз наблюдавам библейския текст. Гледам, отнасям се с внимание да го възприема, да го съблюдавам, това, което Бог ми казва. Следващата дума, която обяснявам покорството, е вярата. Вярвам. Вяра в, приемам за истина това, което четем. Вярвам една, имаме уверение за това, което четем. Да бъдем убедени в истина. Наблюдавам, вярвам. На трето място прегръщам. Това означава да притиснем с ръце. Да стиснеш в обятите си нещо, което ти е много ценно, нещо, което ти е любимо, което ти носи радост. Това е характерно за всяко покорство. И четвъртата стъпка е предаване. Да се предаваме. И знаете кой е универсалният така символ за предаване или отдаване? Предавам се. Ръце вдигнати във въздух, да се предоставим, да се предадем, да позволим на Словото да има авторитета, който заслужава в нашия живот, да се покорим, да се съобразим по образа на Христос. Но това превъзходно нещо при думата, в думата предавам се, че има двойно значение. Означава, от една страна да се отдам, да се предам, да се предоставя. Другото значение е да родя, да произведа. Когато ние се предаваме на Божието Слово, на Неговата свята воля, ще има реколта от плода на правдата, реколта от плода на духа,
един в нашия живот, когато се покоряваме Слово. В самия край на проповедта на планината, в Матей 7 глава, Исус подтиква онези, които са чули Словото, към действие. Той им казва: може да правите едно от двете неща. Може да построите къщата си на канара или да построите къщата си на пясък. Ако сте построили къщата на канара, когато дойдат ветровете, когато дойдат бурите, какво ще се случи? Къщата ви ще устои. Но ако сте построили на пясък, когато дойдат бурите, тя ще се срути, защото е построена на неправилната основа. Можем да откликнем на Словото, като се покорим, или да го отхвърлим и да понесем последствията от това непокорство. А в Първо послание към Коринтияни, 3 глава, в текста, който аз вече прочетох, откриваме един подобен контраст. Един човек, който е градил на правилната основа, и друг, но е работил с различни материали. Друг, който също е на правилната основа, но е с материали, които са натраяни. Казва се, за единият работата му ще устои и ще получи награда, а другият ще премине през дим, през огън, ще претърпи загуба, макар че ще бъде спасен. Той не изгубва своето спасение, ако стои върху основата, която е пълно доверие в Христос, макар и да не получи никаква награда. Така че днес имаме този въпрос, тази дилема пред нас. На какви основи градим? С какъв материал градим? Дали използваме злато, сребро, това, което е ценно, което не се разваля, или използваме слабо? Хората обичат да си градат къщи от слабо. И те могат да се обличат като тези купи сено от слабо, които в края на лятото и сега в есента виждаме по полетата. Те са интересни, красиви, високи. Обаче няма да устоят. И така някои християни ще бъдат спасени, но ще миришат на дим. Ще бъдат обърлени от огън. Няма да получат награда за своите дела. И само когато разпознаем, че покорството на вярващия наистина има значение, ние можем да удовлетворим нашия баща. И тогава текстовете за наградите ще имат смисъл за нас. И това може да бъде изключително насърчение за онези, които се трудят на служението. Когато се трудим за Христос, дори нещо да е незабележимо, ние искаме да чуем и се напрягаме да чуем един насърчителни думи, които апостол Павел ги казва в тази 15-та глава на Първо Коринтияни. В Господа трудът ви не е напразен. Не е напразен нито тук, на земята, макар че темповете на напредък изглеждат много бавни или незабележими изобщо. Няма да е напразен най-вече в вечността. Няма ли да бъде затрудващо, когато един ден пред теб дойде един човек горе в Божието присъствие и те прегърне и каже: благодаря ти, че ми сподели благовестието. Той ще послави Господа за това, че ти си му дал Словото, за това, че си му дал една чаша студена вода. Всяка награда зависи от характера на дарителя, а Божиите награди включват благословение. Те са неразривно свързани с завета, неотменна част от който са Божиите заповеди. Исус Христос обеща награда на своите ученици, но съчетание с себеотрицание и страдание, временни страдания в името на благовестието. Господ Исус изявява духовната истина, че наградата е неотделима от Него самия. И апостолите утвърждават пълната зависимост на човешкото покорство от Божията благодат. Затова никой не може да предявява претенции към Бога за една или друга награда. Така се случи в притчата за наетите работници на лозите. Знаете, че едните работиха само един час в края на работния ден, бяха наети и получиха също както тези, които работиха цял ден. Но тези първите възвръщаха. Каква беше наградата на тези първите,
което те мислиха и не можеха да осъзнаят. Тя работиха цял ден под жалещото, палещото, жестоко огряващо слънце и лютаеха. Тяхната награда беше, че 8 часа наблюдаваха техния господар, техния Господ. Те бяха в близко общение, докато работиха с техния господар. Има ли в нас дух на роптание сега за нещо си? Наградата на спасението в Христос започва още днес в земния живот. Но пълното им изпълнение е след съда, когато вярващи, че ще се наслаждават в Неговото присъствие. Но има една голяма опасност, която изкушава всеки святия. Опасността да избързаш с получаването на наградата. Скъпи приятели, нека да не се стремим да получим своите си награди тук на земята преждевременно. Това би било израз на човешка суета, на гордост и дори недоверие към Бога. За лицемерите, които правят милостини и постен, за да грижат всички, Господ Исус им казва: истина ви казвам, те са получили вече своята награда. Колко жалко би било да проявим подобно нетърпение, защото небесните награди са несравними с тези, които бихме получили тук на земята. Кога избързваме с получаването на наградите преждевременно? Когато ни връхлети така пристъп на гордост, някакъв малък постигнат успех, духовен успех, дори той да не е наша заслуга, ние пак се обичаме да се изтъкваме. Когато очакваме пълно признание от хората за делата на правдата, когато пукнеем имената ни да се споменават при всяка църковна и обществена статистика. Да не бъде така. И затова ще завърша със съвета на апостол Йоан. Бъдете бдителни към себе си, да не изгубите от това, което сте изработили, но да получите пълна награда. Покорството и верността на Господа винаги се възнаграждават. Нека така да живеем живота на вяра, че да получим пълна награда. Бог да ни благослови. Господи, благодарим ти за твоята невероятна благодат, Исус Христос, нашия Господ. За това, че нямаме заслуга за нашето спасение. За това, че няма дело, с което можем да бъдем приети в твоите обятия на тия ден. Но те молим да ни дадеш пълно покорство, да вършим твоята воля, да бъдем верни на това, което си ни поверил, за да получим пълната награда. Молим те, вложи в нас този стимул, за да ти служим по-добре, за да живеем по-добре, за да бъдем по-добри твои свидетели. Амин. Thank you.
разбирам, че нашето поклонение трябва да е прекъснато съобщенията, но не намираме друго подобно подходящо място. Затова все пак това съобщение за служение през следващата седмица трябва да обърнем специално внимание, че след сутрешната проповед ще има извънредно събрание на цялата църква, в което ще имаме две точки. Разискване за пастърското служение в църквата и второ избор на втори пастър. Това е всички членове са задължени да участват в следващата неделя след сутрешното богослужение. И няма да има нужда да бързате да си ходим, защото ще има подготвен обяд за това. Тогава ще бъде, следващата неделя ще бъде раздадена и новата програма за месец октомври, която има 5 неделни дни и в нея и в този месец ще има много интересни събития, които да се случват. Утре, понеделник от 19 часа, има заседание на двете управителни тела на църквата. Библейските групи на пастор Димитър Количев вече започнаха на вторник и в четвъртък от 18 часа. Репетициите на хора също започнаха от 18.30 в четвъртък. Ако има някои желание да се включи както в групите, така и в хора, нека да се обади и да бъде включен. Имаме нужда. Ще получите информация в следващия бюлетина за това, че има откриване на нови библейски групи. Така че имаме още малко време. Тези от вас, които до сега не са били включени, да се замислят и да се включат. Библиотеката работи веднага след богослужението, както и кафе книжарницата. Вестник Зорница за месец септември е там на стелажа. Следващата събота, от 17 часа, 5 часа след обяд, в предаването Вяра и общество ще се предава представянето на книгата. Може би е в един по-съкратен вариант, разбира се. Знаете, че миналата неделя вечер имахме представяне на книгата на Неофит Цаков, Силата на славния. Така че ще бъде интересно какво националната телевизия ще ни покаже от това събитие. Нека да кажем на приятели, които не са били, за да гледат това предаване. В книжарницата също така ще намерите и българска духовна манна и някои други така деликатеси, които ще ви освежат в общуването там на кафето. И това, което дойде като последна информация, буквално преди дни, че днес, 25-ти, от 14 часа до 18 ще има празник на религиите, който се провежда трети път под егидата на столична община. Това ще бъде в площад Бански пред старата баня на София или зад джамията, сега музей на София. От 14 часа ще има штант на евангелските църкви и там ще има някакви неща в нашия музей. Тези от вас, които биха желали да бъдат като доброволци, да отидат и да раздават брошури или да бъдат така, да правят насока на тези, които се интересуват от вярата, това е едно прекрасно евангелизационно мероприятие. Да, наистина се питахме, християнство не е религия, защо трябва да сме там с другите религии? Но това е един форум да бъдем свидетели. Още повече, че единствено нашата църква е посочена, че има вечерно богослужение в 18 часа. Така че, може би ще има хора, които са се интересували там на место и ще дойдат на вечерното богослужение тази вечер от 18 часа, за което всички заедно сме поканени. Ще изпеем Вяра в мен не се руши. През време, на която песен, ще съберем дискуса.
ще участваме в Господните трапеза. Защото аз от Господа приех това, което ви предадох, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и каза: това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата след вечерята и каза: тази чаша е новият завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. Защото всеки път, когато ядете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Той. Затова, който яде хляба или пие Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа. Но да изпитва човек себе си и така да яде от хляба и да пие от чашата. Защото, който яде и пие без да разпознава Господното тяло, той яде и пие осъждане за себе си. Поради тази причина мнозина между вас са слаби и молнави, а доста са и починали. Но ако разпознавахме сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А когато биваме съдени от Господа, с това се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно със света. Амин. Нека Бог да благослови това слово. Празнуваме ние с вас днес. Какъв е смисълът на тази трапеза и защо тя е таинство и защо е свято? На първо място се казва в 24 стих, че
че тя е възпоминание на Христос. Хлябът, който ни е преломяван и напомня за Неговия живот. Чашата ни напомня за Неговата смърт. А Неговото възкресение и Неговото присъствие ни създава и чувстваме във всяко едно услушване на тази трапеза. Освен това, тя е възвестяване на Христовата смърт. Казва се в 26 стих. И самото обслужване възвестява евангелското послание. Евангелското послание е, че Той увисна на кръста Голготски заради нашите грехове. Заради моите и заради твоите грехове. Обслужването на Господната трапеза, освен това, възвестява едни изисквания към изкупения човек, който ще вземе тази трапеза. Тези изисквания са очистване преди участие. Изповед, покаяние, очистване. На трето място, тя е увереност за второто идване на Христос, както ви се казва в стих 26. Това правете, докато Той дойде отново. Това е един непрекъснат фокус в нашия християнски живот. Освен това, това е време на общение с Христос и между всички нас, които сме събрани тук. Защото изпитваме една особена сила в Неговото присъствие. Това е изкупително присъствие. Чух за един служител, за един пастир, който докато дяконите отслушвали Господа на трапеза, Бог дал увереност, прозрение, че трябва да отиде на едно определено мисионерско служение, на мисионерско поле. И аз наистина вярвам, че най-искрените, най-сърдечните молитви, които Господ слуша, са издигнати по време на служването на Господа на трапеза. Вярваме, че това е време, когато всички ние сме по-подготвени да чуем Неговия глас, да откликнем на Неговия призив, да го слушам по един или друг начин. И може би това е времето, в което, докато минава хляба и виното, някой от вас ще вземат конкретни решения за своя живот. Четох, че през месец октомври 1971 година шахът на Иран, тогавашният шах на Иран, поканял 60 крале и кралици, държавни глави на много страни, да празнуват 2500 години от Персийската империя. Знаете ли колко това е била цената на това празнуване и особено на трапезите, които са си разиграли тогава? Разходите били 100 милиона долара. Това не е най-скъпата трапеза. Най-скъпата трапеза за всеки един от нас е тук пред нас. Защото Господ Исус Христос даде най-ценното нещо на този свят. Своята кръв, за да ни изкупи. Имало е данни, че лекарите през 18 век понякога предписвали на епилептици да пият кръв от екзекутирани престъпници с цел да се подобри или да се излекуват в състоянието си. В нашето обслужване, в църквата, ние говорим за това, че е Исус. И ние днес автоматично разбираме смисъла, тъй като библейската терминология е станала част от нашия християнски речник. Може би затова и в ранната църква имало противници на християните, които по тази причина се ги наричали канибали. Да, наистина, ние не пием буквално кръвта на Христос, но все пак, чрез Господната трапеза, ни се напомня за огромната полза на пролятата Христова кръв в нашия живот. Тя ни изцелява по един тайнствен начин. Тя изцелява душите. Вникнем в смисъла, ако разпознаем Христовото тяло, ако приемем Неговата спасителна благодат, тя наистина изцелява.
Ако я вземе формално, без да изпитваме сърцата си, напротив, имаме осъждение, това ни казва Господ. Затова нашия призив е да участват само тези, които имат увереност, че греховете им са простени, които са кръстени, които членуват в тялото Христово църквата и тези, които са изпитали и са очистили сърцата си. И това е време за всеки един от нас. Бога ни благослови, нека да се изправим да се помолим. Господи, благодарим ти за Твоята небесна кръв, за скъмата цена, с която сме изкупени. Това е нещо толкова сериозно, толкова фундаментално, че ние не можем да бъдем лекомислени, когато се изправени пред хляба и пред вино. На тази трапеза, която ти покани не само своите ученици, и ти покани всички в нас, които сме изкупени с тази кръв, които сме били докоснати от Твоя дух. Благодарим Ти за тази привилегия да участваме в най-скъпата трапеза на този свят, в най-голямото тържество на земята, което може да бъде. И ние очакваме едно друго, по-голямо тържество, върху една по-голяма трапеза, заедно с Тебе, Господи. Но сега Ти присъстваш чрез хляба и чрез виното между нас. Молим Те, освятители си, молим Те, благослови, да вземем с благодарност, с трепет, но и с радост за това спасение, което Ти изработи за нас. Господи, обичаме Те и искаме животът ни да бъде преобразен, да бъде променен, да бъде за Твоя слава. Исус на вечерите преди да бъде предаден взе хляб, разчупи и каза: това е моето тяло, вземете и яжте. Господи, ето днес словото ни говореше за небесните привилегии, които имаме в Тебе. И свидетелството на апостолите, че Ти си възнесен на небето в слава и участваш като човешки син в Святата Троица, свързан и неразделен и все пак и Бог и човек. Но ние знаем, че Ти си ни обещал, че пребъдваш и между нас. И затова сега Те моля, когато взимаме този хляб, освети нас, освети тези елементи и дарове, за да можем, като се храним духовно с Тебе, още сега да участваме в Твоята небесна слава. Среди
това Господ Исус Христос е чашата и не каза, това е кръвта на Нови Завет, която за вас е полива. Ето и сега е, ние издигаме тази чаша пред Тебе. И те молим, Господи, Ти да благословиш, Ти да благословиш и Ти да осветиш и всеки един, който взима тази чаша. Ти да благословиш и да осветиш всеки, който разчита на това, Ти да бъдеш, Господи, нашия Спасител, Ти да бъдеш нашия Изкупител, Ти да бъдеш нашия Цар. Молим Те, Ти да ни благословиш, така както сме застанали пред Тебе. Ти да ни помогнеш да се изпълним всеки грях и всяко престъпление, което сме извършили пред Тебе, Господи. И вземайки я от тази чаша, Ти да ни очистиш, защото Твоята кръв е, която ни очиства от всеки грях и от всяко престъпление. Сега, Господи, наставаме със съзнанието за своето недостойство, със съзнанието за Твоето величие, но със съзнанието, че Ти си един жив Господ и Спасител. И Господи, взимаме от тази чаша, за да бъдем очистени от Твоята кръв. Молим Те, Господи, Ти да ни очистиш. Заради името и достоинството на Господа. Амин.
Nekaj da izpeljeme zajedno in ovdje krv ne pravi čisto. Nekaj da se izpravi. Църквата на нашата страна и по целия свят, сега и през вековете. Амин.